Радо Ре, Лидия Стаматова, лайв. И Янчо отново е талисманът. Разбира се. София, бейби, Бокс ТВ. Мога ли да ходя, питаш по мъже? Можеш ли да носиш мене на ръце? Мога ли да утолявам в теб страстта? Да ме виждаш със затворени очи и насън да помниш моя глас дори. Димитър Кирасов е щастлив. Дай му! Мога, искам, трябва да се виждам в теб, да се виждаш в мен. Мога, искам, трябва Така, прави настройка. виждам в теб, да се виждаш в мен. Браво, браво, браво. Аплодисменти, моля ви се. Браво,